Анна. Hey. Здравей. Не исках да си сам на Нова година. Всъщност, не исках аз да съм сама на Нова година. Аз не съм сам. С капитан Олдс и Карсън Дейли съм. Превъзходна комбинация. Ще вървя. Чакай, стой. Капитан Олдс прекали с шампанското. А Карсън Дейли е такъв грандоман. Така че остани. Секунди. Кой е Сет Коен? Не говорих на теб. Трябва да тръгвам. Честита Нова година. Обичам те. Моля? Обичам те. Благодаря.